Coming to my life от Navigators по Energia. В Facebook страница продължаваме да търсим отговор на един въпрос към притежателите на шофьорски книжки и активни участници. Хвърли око във Facebook страницата на Energy, а след малко тук Bumfunk MC с Артема. Слушаме ето това. Почивката среща приключението. Хотел Снежанка. Първият и емблематичен хотел с Бангкок. Готов ли си за едно истинско Energy лято 20? To let you in, know what you be yourself, or play a role, tell all the Ина Маркова, номер 16. Първо ново предложение. Здравейте, ние сме Deep Zone Project и много се радвам, че песента ни не ме събужда и в момента е една от най-красивите и най-въртяните песни по българските филми. change. It's perfect now, but will it change? This ain't a yes, this ain't a no. Just do your thing, we'll see how we go. Oh, but you don't succeed. So far from trying again. So far from trying again, try again. So succeed. Тук не е щатския долар, а